Тази неделя, 9 февруари, в предаването Гласът на Родопите очаквайте. В рубриката Битът на Родопите професор Венцислав Димов ще ни представи древно тракийско наследство в Родопа. В песни от корените Хамит Имамски ще ни представи историята и сюжетът в песента Пустиен Салих без Сабор, втора част. В рубриката Специален гост казваме добре дошъл на народния певец Емил Сираков. Не пропускайте и рубриката Хайде на Шанлика, в която отново ще слушаме вашите любими родопски изпълнения от Хамит и неговият оркестър и ще ви очакваме отново с вашите поздрави на редакционния телефон. 9 февруари, неделя. Гласът на Родопите на живо в ефирът на Фенфолк ТВ и Фен ТВ от 18 часа, както и на официалният лайвстрим в YouTube канала на Фенфолк ТВ. Българското сега и завинаги.